С възстановка на слизането на джетата на Танова и вода на Дунавският бряг край Тутраканското село Пожарево започна 34-тият национален поход по стъпките на Танова и вода. Интересът към патриотичното събитие нараства с всяка изминала година, а неговата цел е да предаде урок по родолюбие на подрастващото поколение. Това заяви за телевизия СКАТ доктор Анатолий Кънев. От година на година похода се увеличава. В момента даже не мога до края да изборя, защото идват нови групи. Имаме група, макар и малко, от Северна Македония, и то не е организирана от мен, а прочела по медиите, което просто много ме трогна. 345 човека ще бъдат през целия поход, но в по-големите градове, Тутракан, Исперих, Разград и Попово, се случват много групи, които идват само за един ден. Примерно днес дойде една неорганизирана група от мен, които се тръгне на машината страна Песен, посреща лодките на Дунава на село Пожарево и отива, примерно, да разгледа старската гробница, което много ме радва, че много групи са се организирали сами, подведени, разбира се, от нашите друга дружества, като от цялата организация на 3-4 епоха. През следващите 4 дни походниците ще преминат през 28 населени места, а крайната точка на маршрута е Керчанбайр при Поповското село Априлово. Походът по стъпките на четата на Танова и вода се организира от 1985 година.